Добър ден с новините в 10. Църковният събор, който трябва да избере нов български патриарх, ще бъде свикан по-рано от крайния срок, който изтича до година през март. Това каза в студиото на денят започва митрополит Кирил. Наместник-председателят на Светия синод на Българската православна църква заяви, че не желая да става патриарх на всяка цена, но допълни, че би приел поста, ако бъде избран. Според митрополит Кирил, спекулациите около неговото име са плод на лични амбиции на някои митрополити, но не коментира имена.